fort with many canyons around the monument and a statue of a lion on one of its sides. I asked her about it. She said that this is the Shipka Memorial Monument, which was unveiled to the public in 1934. It is one of Bulgaria's most treasured monuments. When I asked her if we could go there, she said it was closed. I asked why. She told me that 4 times a year the Shipka Monument closes for a couple of days, so they can commemorate the people that fought in the battles of Shipka. That night, as I was sleeping, I heard gunshot sounds coming from the direction of the monument. I woke up my friend, asking her what was going on. She just said, "It happens all the time. It's just part of the commemoration." I still wonder to this day, what kind of commemoration is this? What is truly happening at the Shipka Memorial Monument? Разказал много истории, които първоначално не съм мислил, че са истина. Той е бил един от хората, които са участвали в построяването на паметник Шипка и ми е разказал, че 2 седмици след започването на строежа, на 13 септември 1922 година, един от строителите е бил прострелян, втори намушкан. Накрая 15 души общо били умрели. Покушителят, или по-точно покушителите, са били, както той ги описва, сенчести фигури, приличащи на войници. След инцидента, цар Асен се заинтересува от цялата ситуация. Той открил, че войниците, или както са били наречени още тогава силуетите на Шипка, се появявали на същите дни, на които са се били провели битките на Шипка. И от тогава насам Шипка е затворена всяка година, от 17 до 19 юли, от 21 до 26 август, от 13 до 17 септември и от 5 до 7 януари. Както казах, до сега за мен тези истории винаги са били пълна измишлотина, но точно тази година аз видях истината и дори направих ново откритие.
за ние сме правителството на България. България за отделение. Да, ние сме се освободили през 1880. Вече не независима държава в 1998 година насам. Имаме няколко въпроса към вас, ако нямате време. Страхотно. Първият въпрос е: как е вашето